Здравейте, казвам се Стефан Иванов, на 36 години съм. Преди 2 години така стана, че работата, която работих до тогава, изцяло бях работил 12 години онлайн, играх покер професионално и реших да прекратя с покера, понеже ми се роди дете и не можех да му обръщам внимание и реших да си прекратя работата. И започнах да мисля с какво да се занимавам. Отне ми може би година и половина да преценя какво искам да правя, защото исках да правя нещо полезно за хората. Исках също така и да е трудничко, да не ми е много лесно. И така като разговарях с приятели, с познати, много хора ми казаха, че в България е било трудно да се намери човек, пазар, работна ръка да се намери, да се направи добър бизнес, и реших да се занимавам с земеделие, защото всички знаем, че там е трудно да се намерим работна ръка, трудно е да намерим хора, с които да споделим тази идея, трудно е да отгледаме стоката по естествен начин. Държа да подчертая, че ние отглеждаме само екологично натурални зеленчуци, богати на хранителни вещества, които дават много енергия и сила на хората, здраве. И много е трудно просто човек да си продаде стоката, особено когато тя е отгледана по добър начин, нали, когато нейната стойност е много по-голяма. За сравнение, в една книга прочетох, в Чудесната сила на минералите, прочетох, че една ябълка преди 90 години се равнява на 20 ябълки сега. Представете си колко деминерализирана е почвата и тя не може да даде нищо на плодовете и зеленчуците, които са отгледани в нея. Аз намерих Ивайло Иванов храна от село, много ме запали с идеята и реших да последвам неговия модел. И така вече съм в нашето стопанство, което градим с две много ентусиазирани млади момчета. Мисля, че вече сме 9 месеца. От 9 месеца имаме 5 оранжерии закрити. Това е оранжерията с краставици, ето може да видите. И така действаме, на прав път сме. До една седмица вече имаме продукция и тепърва ще се сблъскаме с намирането на клиенти, и то намирането на правилни клиенти, които осъзнават тяхното здраве, искат да се хранят с здравословна храна, също храна с доказан произход, защото ние публикуваме нашите действия и всичко, което правим във фермата, за да може хората да виждат как се произвежда тяхната храна и най-вече от какви хора произвеждат тяхната храна. Това е накратко. Надявам се да ви хареса и хубав и усмихнат ден ви желая.